За времето, прекарано в шоуто, Багата се изгради имидж на човек, който се контролира във всеки един момент, говори малко и внимателно преценява всяко свое действие. Тази вечер, само няколко дни преди големия финал на 17 ноември, напрежението дойде в повече на световния шампион и той тотално изгуби почва под краката си. Девойко Мари, любава, девойко. На закате дня, позови меня, грусть, печаль моя, позови меня. Къде е водка? Ети. Малко на мен. Стиг. Ти не знаеш ли Багата как сипва? Да. Чакай, аз нямам сок. Не ми сипвай така доволно като пари. Чакай, нека да ти сипе нещо. Стига толкова, стига. Ето, чакай, чакай си. Малко само, че. А сок нямаме. Няма сок. Има още един ябълка. Къде? Там на масата. Що? Коя маса? Държа ти оплоп. Или имаш предвид? Или Да. На коя маса, бе? Камелия, на коя маса? Ами, значи в склада. Дай бутилката. Ако не е на жълти пот. Дай бутилката. Ако не е на... Бага, не бе, човек. Дай бутилката, дай да Бага, това е изхвърля. много дебело стъкло, не дей. Дай, Дай да изхвърля, бе, човек. Дай бе, Бага, стига се шегува. Ние си лягаме. Бе, дай бутилката, бе, човек. Замагам, чакай ме. Дай бутилката, бе, човек. Не, положението стане сериозно. Сериозно, той почна да фърля по масата. От играчка става плачка. Ако има някой да го спре, ще стане добре. Не знам. Докато не е направил някоя беда. Дано всичко да е наред. Дано всичко да е наред, ама много не ми се вярва положението. Аз знам такива мъже какво правят накрая. Всичко се изпочва. Ще направя женски гълъб. Не така. Защо? Защо ще направя женски гълъб? Не ме гледай. Защо така? Ще направя женски гълъб. Не ме гледай очудо. Какво е женски гълъб? Ще върчиш на пера. Положението става все по-тежко. Не, добре си лягаме всички. Николче! Ела! Орли? Да, Бага. Ти си уредвата. Няма тук в изповедалната, ако искаш да я вземем. Николче? Ето ме. На дивана. Добре. От тази страна на дивана. Добре. Орли? Да. Обуй си чорапите. Нямам чорапи, те ми го откраднах. Значи, Ако ми го откраднах. скарваме, приятел. Ние вече се карахме с теб. Край. Ръкавиците хвърля. Ей! Не е хубаво така, не е хубаво. Не е хубаво така да си говорим на страдачи хора. Не е хубаво така, не. Николче? Не е хубаво така. Не се смей. Що? Ама не се смей, бе. Не мога. Абе, не се смей. Не мога да издържам. Умря. Не, чакай! Чакай, това са ми обувките. Много са ми важни. Аз ще гледам за обувките си, моля те. Леко с вилица. Николче. Абе, пусни. Чакай, те се стипнат. Ще помнеш. Николче, мани вилицата, бе. Чакай, моля те, чакай. Не ме събувай. Не обичам боса да си да. Това са ми обувките. Аз много си обичам обувките, моля
Абе, дай! Абе, направете нещо, бе! Абе, дай ми! Абе, пусти ми. Дай това ще има на Бага си и нараниш кръка, високо се и там че... Чакай, моля те, не ми спомня бубките, бага, моля ти се. Извинявай. О, добре. Така. Орли? Да. Две обувки. Дай следващата песен. Отишла си едно дана. Отишла си кой? Едно дана. Не, я знам. Не. Корнелия, кажи му я. Не я знам да бъда. Кажи му я. Не я знам. Сър. Ама чакай, не я знам. Чакайте, човек. Не я знам. Не я знам. Ама не я знам, човек. Кажи му я. Ама не мога през ма. Чакай. Не я знам, бе, бага. Орли? Да, Баги. Може ли Плашка да водичка? стуваме с уста в уста? Кой? Това не съм го чакал от тебе. Не знам как ще реагира като си на това. Какво стана, Николче? Ще ти лягам. И аз се оправих. Николка и ти ли? Да. Не ми се спира на време. А ти беше ли си пинала или ти беше весело просто? Не бе, човек, нищо бе. Ама ситуацията стана по-такава. Да. Добре, че. Кажи. Това е. Камерата? Мъжката любов, ръждане фаща. Виж. Да. Погледни. Виждаме. Николче. Ела. Ела. Не, ела. Много сте хубави. Много сте хубави. Глазя ви на вас. Чакай, какво да ми правиш? Чакай. Ох. Ще си лягам. Ще ме смачка. Ще си лягам. Той е много здрав, аз не мога да го поведа. Люси неведнъж е показвала, че е екстремна личност. Тази вечер тя ще бъде съквартирантът, който ще се изправи срещу световния шампион по бойно самбо, за да спаси Никол от прегръдките му. Ай, здраво. Ай, си лягаме. Давай, дай ти неща, защото ще трябва да пускам параван. Чакай. Ще за малко. Ай, си лягаме. Ай. Ай, лягаме. Ай. Аре, бах, давай. Аре, бе. Какво стана? Бързо да си лягаме с плашки. Защо? Не. Всички се оплашаха. Половината се оплашаха. Какво глупости? Не става. Просто малко да дойде в повече. Просто движението ни е повече. Аз за това и тръгвам, защото не става. На него май му е повече. Да. На него му е повече. Пичове, аре да лягаме. Аре утре, дай утре пак е парти тайм. А чутър време, ке се ме къци на чевърмето. Утре кацака се готви за биг. Ай, дай. Big time roll, това е. Аре да бегаме. Айде. Тук момичета съм спасявала през живота си. Плевен. Ще ми дадеш ли? Един път, ама почти го отнесах. Няколко шамара отнесах. Почти за малко да го отнесеш ли? Не, отнесах с няколко шамара, но... Оставя. Скелет. Спокойно. Айде, спокойно. Туалетна ли искаш да отидеш? Спокойно ме баги, че. Айде до туалетна. Айде бегай до туалетна. Не, там няма да си. Не, там няма да си. Спокойно. Айде, спокойно. Не ме бутай. Абе, не ме бутай мен. Айде. Айде, затворя ти. Няма да се бориме. Бага. Айде, ти не е по... Леко. Айде, ходи да пишеш. Неги. Айде. Ще се разсърда. Фънки, това не трябва да става. Sometimes. Не съм там с Фънки. За мен е sometimes. Стига бе хора. Пъти му кафата, спри се. Оставихте жена да се бори. Спокойно. То на шега... Глупости, бе. Чак тръкнеш и знаеш, ще го прибера. Не мога държа, той е 100 кила, този човек.
Фънки идва и иска да влезе в банята. Но в това ще има смисъл нещата... Чакай, аз отида да успокоя. Да. Добре. Не го успокояй, тук... Ти виждала ли си го така? Не се коментирам. Добре ли сме? Дай ръка. Дай ръчка. Хайде, но. Хайде, да върваме да лягаме. Да не стане някой проблема? Ще стане някой беля накрая, аз ви казвам. Кати. Вие са базикате. Да не стане някой проблема? Хайде лягаме. Хайде лягаме, по-добре да лягаме. Какво искаш сега? Искаш да се бориме? Искаш да се бориме ли? Ама ти си по-силен от мене, бе. Той иска да се бориме, той е по-силен от мене. Какво искаш сега да се бориме? Ма по-силен си. По-силен си, бе. По-силен си, какво искаш? Какво искаш? Не. Какво искаш да си? Говори Big Brother, моля Благой да се яви в изповедалнята. Не съм тренирал борба, иначе може да... Здравей, Благой. Здрасти. Как минава вечерта ти? Всичко... Как според теб гледат останалите квартиранти на тази вечер? Всички се радват. Не смяташ ли, че тази вечер си по-груб от обикновенно? Не. Как ще обясниш тогава поведението си през последния половин час? Съвсем нормално. Според теб твоето поведение притеснява ли останалите квартиранти в къщата? Не. Защо мислиш така? Защото никой не ми го е казал. Смяташ ли, че останалите квартиранти се страхуват от това, че ти си световен шампион по бойно самбо? Не. И че може би тази вечер си пил повече от допустимото? Не смятам. Много ти благодаря за всичко. Спокойно.